България изпраща патриарх Неофит. Траурен ден е днес. Включваме сега на пряката ни линия Мил Велинов, началник на отдел протокол при Светия Синод. Здравейте, господин Велинов. Здравейте. Първо искам да поговорим изцяло насочено към личността на патриарх Неофит. Четох ваши интервюта пред Българското национално радио последно. И там вие казвате, че той не си е заминал от вас. И като се сещате за някои ваши преживявания, ви става много хубаво на душата, много радостно. Разкажете ни какъв човек беше патриарх Неофит. Какви преживявания имахте? Аз това искам да ви кажа. Ако бяхте казали, че говоря от името на синода, ние си имаме официален говорител, който е много добър и напоследък има жесток ред в това кой, как и как ще се изявява по медиите. Да ви кажа, аз мога да говоря за патриарх Неофит като за приятел. Мога да говоря, тъй като 30 години съм бил с него. Смисъл, не чай така с него всеки ден, но като станах директор на дирекцията или започвах работа 90-та година в дирекция Вероизповедание, 91-та, извинете, Димитър Попов, контактите ми с него бяха много, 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 много добри. И много пъти съм се съветвал с него, аз съм се учудвал на търпението, с което ме е слушал. Аз в началото бях малко така... Малко съм емоционален, може би. И сега по телевизията, но когато говоря за него, не мога да говоря спокойно. Разбирате ли? Просто не искам да говоря с клишета, които гледам всеки ден по телевизията. Искам да кажа, че той действително беше... Не мога да кажа особен човек. Разкажете ли какъв приятел беше той? Какъв приятел беше той за вас? С приятел, с който мога да сподели всичко. Да го кажеш, ако не си прав. Меко, нежно ще те опори. Няма да крещиш. Ще те докара до верния отговор. Какъв приятел беше? Разбирате ли? Няма, при него нямаше така резки движения. Мъдро постъпваше. И... Казваше ми така, ти сега като станеш директор, няма да бързаш да взимаш решения. Внимавай в отговорите. Църква и държава трябва да работи заедно. Е това мога да ви кажа. В течение на годините вие със сигурност сте имали много контакти, щом го наричате приятел. Разкажете ми за някои от вашите така наречени от вас преживявания. Кои са най-ключовите моменти, които са запечатани във вас? Аз не искам да ги повтарям, защото сутринта в сутрешния блок на BTV, но ще ви кажа някои по-важни. Да ви кажа едно преживяване, което направихме и с президента на републиката, защото има трима души, които могат да подчертая, че са изключително помагали, и то след среща с патриарха на Българската православна църква и респективно на нейните храмове, на Божия дом, ако мога да кажа така, за Света гора. И това беха, аз ще ги спомена още един път, нека не ми се сърдят политиците, но тези, които най-много са помагали на църквата, са Станишев, след това Бойко Борисов, много, много, и президента на републиката. Заедно бяхме при патриарха и той благо поставяше въпросите, особено за Зографския манастир, който се надявам да завърши ремонта много скоро тази година и да бъде завършен изцяло. Нямате представа каква красота стана и 90-та година в какво състояние го видях. Но патриарха беше такъв, той беше благ. Не настояваше. Не настояваше, но ордените, държавните го уважаваха, защото той направи така и ме караше, и мен вече като директор, повече да обръщам внимание на сплотеността между църква и държава. Когато двете върват заедно, няма грешка. Доколко обаче патриарх Неофит успя да се справи с разделението? Ако щете и в посланията си към обществото, не само в църквата, защото и в църквата има своите неразбирателства. Наблюдавахме го и сега в Сливенската епархия с избора там. Говори се активно за това. А същевременно патриарх Неофит изпращаше всеки път посланието за единство и казваше, че единството всъщност е най-голямата ценност за постигане. Супер! Супер въпрос зададохте, защото
Вярно. Дядо Неофит, заедно с мене, когато говорихме за разкол, то разкол на база на религия не е имало. Тук беше борба, за мен е борба за власт, но във всички преговори, които водихме и в Банкя, и Стара Загора, и в Хисара с дядо Максим, тогава дядо Неофит присъстваше и се мъчихме да за малко, просто за едно закъснение на една от групите не стана сдобряването и трябваше да се реши по друг начин връщането на тези свещеници, които са мислили по друг начин в лоното на църквата. Няма да кажа лоши неща, защото той така ми казваше и навървя си дай възможност да те обори. Какво да ми кажа? Той направи така, че даже след посещението в Лондон, което беше в камерата на лордовете в Лондон, поканиха ни тогава за един такъв религиозен диалог, защото даваха България за пример за мир между религиозните общности, а патриарха има немалка заслуга за това, Неофит, защото заедно с него направихме така, че никой да не се бърка в устава на другите църкви, но същевременно да се решават въпроси, свързани с ежедневието на църквата. Примерно, вие знаете, че църквата плаща промишлен ток. Знаеш, че църквата плаща мита, когато има дарения за бедни и за такива. Тия неща се премахнаха благодарение на този национален съвет, който, той като стана на 13-та година, беше регистриран и работи този съвет на религиозното общество в България. И немалка заслуга това е на дядо Неофит. Ние сме си говорили, както с вас си говоря, така аз успя ли обаче той да осъществи това единство по начина, по който за него това е било ценност? Направи го, защото той мисли, той е бла характер. Да, направи така, не само единство в църквата, направи единство в 5, 6 или 7 така по-големи религиозни институции, вероизповедания, които са в страната. Това са католиците, арменците, евреите, мюсулманите, с всичкото уважение, което и те изпитваха към него и той изпитваха към тях. И затова се създаде този съвет, който сега много помага за религиозния мир в България. Да сте чули нещо за връжда между религиозните общности? Не. Не съм наистина. Да. Действително не е така. Да, кажете. На финала сме на нашия разговор. Отиваме към този финал. Много ми се иска обаче, понеже включваме репортери и наши колеги, които разговарят с хора пред катедралния храм Александър Невски. И една дама, която сподели, че е работила с него, с патриарх Неофит, каза, че той винаги е поздравявал. Понечвайки тя да му целуне ръка, той е потупвал по главата и казвал Роски и така едно хубаво поздравление с добро настроение към нея, миролюбивост. Какъв трябва да бъде следващия патриарх от гледна точка на примера, който имаме към днешна дата от патриарх Неофит? Трудно ли ще бъде да бъде избран следващия? Много вероятно, но трябва да бъде с изключително сърце, защото когато ме попитаха студента дали аз се прощавам с него, дали аз казах, не, няма да се прощавам изобщо. Аз си го нося в сърцето, защото с него деца казва, сме яли от една паничка и боб, и мляко сме пили, но заедно решавахме нещата. Забележете, заедно църква и държава. Сега говоря като бивш директор на вероизповеданията, но му свалям шапка за това отношение, което беше. И никога няма да го изтрия, нито ще се прощавам с него. Той ще си е с мене и аз мога да се съветвам с него и сега като протокол вече на Светия Синод на Българската православна църква. Труден ли ще бъде следващия избор? С това да завършим. Предстои наистина тази процедура. Не искам да влизаме в конкретиката и не искам и вас да вкарвам в този разговор, разбира се. Нека днес да изпратим патриарх Неофит, да почетем паметта му. Но труден ли ще бъде избора? Всичко е в ръцете на Светия Синод. Това са мъдри хора, които ще решат както трябва нещата, ще вземат нещата в свои ръце и ще изберат достоен патриарх на Българската православна църква. Гарантирам ви това. Това са хора умни,
Може да продължи малко по-дълго, може да има спорове, но се радвам, че те ще вземат мъдро решение. Благодаря ви много, господин Велинов, за това, че се включихте в ефира ни, че отделихте това време. Сега отиваме към една реклама, уважаеми зрители. Това беше разговор с Емил Велинов, началник на отдел протокол при Светия Синод.